Я се обърнете така. Стефане, аз съм казал Стефан. Стефан ли си? Стефан. Е така. Браво. Не. На здраве. Да сте живи и здрави. Всички. Това е нашия празник. Добре, чудесно. Фикси, сторче винце, си фик, аз съм болна, ама фикси, така те причаш. Момчета, лишби тука пенди. Виж какви са хора. Хубави хора. Е, много, Чакай, Васиша. Това е най-възрастният от... И сега това съм аз. А на каква възраст сте? Той лял тайна, утре ще го пратим. Не, за здраве. Не, за здраве. Да люби. Айде, горе на Баира. Чакай, бате. Чакай, добре, На здраве. Да сте живи и здрави всички. Сторче сме се дали късно, заран кафтана, пака. И сега на обяд ще се събира. Как ще пием, си да пием. И така. Само ги сали бакречи. Години Давай.